Двама съди. Я вижте какви са високи. Те ще се изкриве ръката си. Георги, може чапаниш идеи? Ама да, падна, тя хубава потъща. Ама викай тя, ви сте намаджва. Ей, мама. Къде бе? Къде е там по пътя? Там по пътя. Нагоре минава. Ма може да не е майко. Добре, Юлияна. Виж по-на 10 Тя си не познава кола. Де вади топката. Чека се разчекни минуто и седмо и се върни. Така умната. Да внимавате. Не, се да духа. Дай! Але това да върта нещо. Това са жест, това малко. Ще има чупки в кръста, сещам го. Охо, айде в кашона. Добре, то със сигурно, че той играе, не да е съдя. Не играе? Той седя само да не играе. А, така ли? Той се почистях ли? Да, но той трябва да наблюдава близко какво става. Ти не си гледала матч, ма? Вие сте не заникани. Не, не, ама гледал съм откъде знае, че трябва да тича един съдя с тех. Ми тича, нали? Истина, фаща топката. Коментирай! Но това го държи. Истина, колато подясно ще шело. Те не мога да вземат. Няма председател. Само тича там да пречи му се струва. Виж бе, как ги лъжи пето? Георги, ако вкарат Левски гол, та бута. Вкарат Левски гол, ще такова. Ти трябва да го бутнеш бая пъти, бе. Шут, бе. Снимай ни нас, бе. Ще те снима, че си уба. Ей, да кажи да идва тука. Какво ще стане, ще видим. Браво! Ето го! Добре, бе. Айде. Давай картона. Аре, бе, не да разкажа. И червен картон, да не те. Дай му пак, бе, дай му пак. Ай, мали, да, това много дълго ме дава. Ще шибне иди шамара. Имаше, бе. Ето, много дървен този защитник, бе. Аз съм за който победи. Маля, видите, че обръснаме Вала Мустак. Защото на вас назад. Свалия, бе, свалия, бе. Ора, че ти вземат, бе. Пиеш го, аз това, бърка. Не мога. Точно са върнато са тук. Айде, фанете го за ушите, бе. Айде, в кашона, айде, бе! Бой, яде ли ви са? Бой, яде ли ви са? Средата, в средата я давай, бе. Ай, Сали, В едно, бе, ей! В едно! Аре, бе! двата отгоре. Газиш го. Аре, стига, човек, бе. Взимаш оба, свали му я, бе, така, бе. Шут, бе, човек, бе, шут, бе! Кой рече шут, бе? Аз, бе. Загубеното, кой искаш? Това ме биеш от човек, бе. Стреляй го това, помрали. Аз ти, бе. Народна топка. Не, бе, да има по земята, бе. Космицата много ги преръшва, бе.
някой да върви толкова с магазин. Не, бачите не са джамджи. Ще се го приличат там, бе. Знаеш, що направи гол? Подаде на момче да накара? Защото не са готирили тук. Ще направи трега. Второто по време ще те тича е тук пред теб. А то двойката не играли защитни ли? Чакай мъкни. Не можеш мачкат кукуя. Аз приключих за днес. Сега съм в момента тук на стадиона и гледам и матч. Ми гледам матч. Аре, стига, тогава. Аз трябва да дойде тук ли? Що кой гол? Не за облечен. О, къде си обличава? Гало. Мисля, защото има пишка. Ходиш там. Да гледам пишката, стана отзад. Тя трябва целотична. Ивана, малки бимби. Ще събра своето. Стига! То се спъня, паде. Дан глава. Айде да взимате, бе. Сам си, бе, кажи му, бе. Ничего сам, бе. Че ще стивам, бе. Айде, бе, скъсай го, бе. Скъсай го, бе. Ще го фанеш, ще му... Другия ден. А най да. А ти ще играт съм цон всяко. Ще изяде топката. Аре, бе, дълбуч. Кой е? Дай варима. Кой е седна? Стани малко до пенцето истина. Трябва да стопляше. Кой е ташки? А, братане, какво правиш, бе? Не стига тебе. Превари го, бе, да дома. Не ме вика, има и Геша, кай имитира Тошко. Добре, бе, човек, бе. Ти имаш ли? Стига, Добре. бе. Леко, Стива, леко. Спорт, спорт. Ей, какво то гръщаш на пръщи по средата, бе? Ей, сам. Ме снима! Няма, бе, чакай, това, бе. Аре, това не, бе. Опи, средата, бе, човек. Айде, сам си, бе. Още, бе! Така, фаш. Още дай, бе. Пишки. Двамата един за друг е. Идва, бе. Върче Айде, се, бе, бе, добре, бе. Да, на Стива, бе. Не, бе, какво ще го дадеш, бе? Идиот. Идва, аре, бе, къп. Дай! Дай! Ние тук не можем да разберем кой за кой. Вика, вика, Залевски. Аз викам Залевски, защото ти ми е тази. Аре, бе, къде ти да бутнете ме така, тебе? Тя вика за всички. Опа, аре, бе, човек. Взимай. Ще вземате ме по-после. Айде. Ми върви ти, Айде, бе. в кашана! Добре, уния, що са там? Ние не можеш ли ни там да вървим? Влез. Абе, как ще биш тук, бе? Моли.
Айде, опа. Шут бе. Къде да направим бе човека? Те е това бе. Първа бе, взимаш ме бе. Не бе човека. Той се опазва. Яна, млади с чамчиката малката. Пипи, ти ако застанеш да тръгнеш сам да играе. Ти фески ли? Не бе. Ти? Да, очекай номер. Май, тия хворите я. Да. Команите на град на по-голямо много. Прибери му я бе, аз така бе, ще те фаня с дълшите. Я бегай тук бе. Той какво прави? Да, си ли ги става? Прави едно ще видиш. Да, вика, бяхме взели това на суп. Айде, бягай тук бе, бягай бе, опа. Да, върти си доколко. Той ще свърши мач? Абе, стига да обърнете малко тази игра бе. Аре бе, обърни я бе! Нямаш пари за неиш? Там си бе, дай още само на това бе. Нямаш пари. Абе, за какво ги лъжеш бе? Айде, не бе, дай пак в средата бе, пак бе. Аре бе, центрирайте му на това, това високо, което центрирайте. Да я? Чуд бе! Аре бе, би бе! Да бе. Буту гочу. О бе, взимаш я бе, аре бе човек! Аре бе, това. Дама! Там ли където? Флаг, гледа на стадон един вратар. Дай му такова. Не бе! Абе, не бе човек, бе, ти утли си бе. Имаше бе, спри си я бе, спри си я бе Сега човек. сте под къде значи се спрям. Айде бе, превари го е това бе. Съм само окей. Те бе! Крещете, ате. Айде бе, бегай бе, кога ще вземе това бе. Ай! Аре бе! Аре бе, ти бе, сам бе! Там бе, аре влизай бе. Айде бе. О, майко. Влези там бе. Дай бе. Дай! Айде. Какво за... Да, сега ги прави. Това бе. Ти ме падни бе. Не бе, седи бе, седи, че ще превари това пак бе. Ап! Айде, човек. Не, Стига бе, мой тунче, бе. Дай бе, да ти майка, не, стара. приятел ли? Абе, не бе. Айде. Дай! Брой! Майко! Абе, те ли скачат само го мекички нещо, бе. Аре бе, скри ме бе. Абе, какво ще продаваш толкова леко бе? О, вари се вече. Айде, центрирай бе. Айде, може. Аре бе, тегни бе. Що не му сиря? Така бе. Какво не свири бе, че то се опусти бе. Присия бе.
точи. Върни си Ваева. Аре бе, човек. Айди Ваева. Аре бе, докато ще ги няма. А така е! А те бе! Не може да стигне. За какво прави те бе, бе? Много си ги появят те топки. Някой тук може да си ги гледа от терас. Айде! Аре бе! Чут бе! Аре бе, би пъти бе! Ще му щупи зъбите. Минава! Айде, Стивчо! Тя ще го престъстивка тя. Той Мигър чува. Чува се бе! Но прилича на Лионел Меси. Идва бе! Името му на Стивън Джерард прилича на Меси. Той ще стане звезда. Коментирай, по Spring TV ще се пуска. И Стивън Петков по дясното крило на така. О, какво направи бе? Главите от това, вижте какво правят. Тук съм отворил заде. Със свет. Не се отбива тя. Десятката не го познавам кой е то. Осмицата сега. Айде бе. Майко! Чувам за малко. Кай пас му дай, Не гледай. бе! Не бе! Ти от... Аре бе, префъргай го! Бутни бе! Браво, бе! Викнима, скарай се. Ти му ще така да го не гледа такава. Скарай се. Те го. Тя няма да готова бе. Те спички, нали ви казах преди малко? Не му мислих да скачам. Айде, ще скачам. Малито! Ей, юнията, може да ми звъна. Напълни ли трубите? Те тук долу той свърши мача, бе. Дали я се изхода. Тъмън на време. Колко да навият километри, стига са седяли. Там изобщо не е да тук искам да ви гледам. Как се влиза на това контура? И замири съм. Тя да ми говори, той ще си вижда камерата. Гледай. Как ти мачи жъгледа, сериал. Нинджа. Последно. Сигурно го нацелува. Ивка си го отгоре, но тук изява три неща вече. Айде. Сказали, давайте, че купуваме за футболиста. Не гледайте темата тук малко случаи. Ще ходя нагоре да стои. Айде бе, Ники. Тук Еш па тя как го бутат, бе. няма да го гледам. Няма. Трябва да се го нагласите, да си папам. Не бе, подай бе! Някакъв ще рисне камерата, там да видява. Умръдни бе. Найс. На кой трябва да дадем пари? Браво. Гол, бе. Мала. Аре, мъжния. Голям матч. Тук да се отбърква.
Право е! Това се порчва, не сме всички бързо. Я дай такова. Дам. Имам 5 ценки! Как примаш? Да. Мале за надълго, че не знам. Малко се ги развалим. Ще бъде вчера. Бе днеска за Ради се каране. като. Дали бе? Ай, брат ми! Ти снимаш долу. Венята снимаш и виж после как снимаш. Ай, дай ти моя, бе. Много леко, бе. Че да ме някакъв. Ай, те ли ще завърши то матч, бе? А, още обръснати влизат, бе. Как те се да ще блокира? Имаш още вани. Хайде там, бе. Тук трябваше да доведем сопка за Къде е там? проветрене малко. Да влизам за разкажа. Чакай, аз така. Какво става с тия